Най-добър дизайнер бранд в категория висша мода за 2021. Обичам хора, които работят с много усърдие, с много любов, с много труд, с много мерак, с много лична ангажираност и с всичко, което притежават вътре в себе си. Обожавам такива хора, защото винаги всякога това е вярното поведение и винаги изходът е на печеливш. Princess Fashion Studio, Силвана и Соня. Добър вечер. Явно е, че нито съм Соня, нито съм Силвана. Първо да поздравим Мария Бонева и целия екип. Благодарим за организацията и за поредната награда, която получава Princess Fashion Studio. Това, което като послания чухме, наистина са много хубави и на всички пожелаваме да творите, да градите и правете любов, а не война. В категория висша мода, граб на Princess Fashion Studio. Поздравления за наградата и статуетката пред себе ти. Кажи ми, как се чувстваш днес, Соня? Благодаря ти много. Естествено, че модата, която създаваме ние с Силвана, е нашата любов и това, че получаваме тази награда, за нас е чест. Смятам, че я заслужаваме, защото наистина това, което правим, се харесва от хората и от тези, които разбират от мода. Бих искала да кажа, тази вечер съм само аз и част от хората, които много обичам и уважавам и ме подкрепят тази вечер. Аз съм сама и съм без Силвана, за което много съжалявам и много страдам и ми е много мъчно, тъй като 20 години сме тандем, 20 години създаваме мода и обличаме хората и винаги сме били заедно на сцена. Тази вечер съм без нея, не защото има някакъв проблем или защото тя не желае, просто имаме безкрайно много работа и тя продължава да бъде в ателието, защото тя е всеотдайна, грижи се за... Аз в момента съм тук сред блясъка, сред цялата тази красота, но пък тя е в ателието и работи върху нашите модели. Така че тази статуетка, Силве, е само и единствено за теб, защото ти я заслужаваш, откакто те познавам. Поздравления още веднъж за наградата. Благодаря ти. А пък аз искам да кажа, че съм изключително щастлива, че тази вечер нашата Симона е спечелила, изпуснала съм този момент. Какво е спечелила, Марио? За най-добре облечена на вечерта. За? Най-добре облечена за вечерта. Да, това са нашите специални награди, които малко по-рано Панчо Димитриев раздаде и напълно заслужено, роклята е фантастична. Радвам се, че са оценили нашия туалет за най-добър тази вечер и смятам, че наистина е така. Марио, благодаря ти, бяхте прекрасни с Симона, страхотна двойка. Те наистина ни представиха блестящо. Благодаря още веднъж за този разговор и ви пожелавам една незабравима вечер. Благодаря. Успех на вашата телевизия.